Здравейте, с вас е Олга Велева. Днешният сеанс ще мотивира мощно тялото ви да се освободи от наднорменото тегло. Вашето подсъзнание ще се концентрира върху целта за постигане на идеалното за вас тегло. Вашето желание да отслабнете ще се превърне във водеща жизнена дейност на тялото ви в продължение на 1 месец. Вашият организъм ще престане да натрупва излишни мазнини и ще започне да се активира използването им в процесите на метаболизма. Масната тъкан ще започне да изчезва от тялото ви без никакви усилия от ваша страна. Доверете се на тялото си. То няма да ви подведе. Всичко е наред. Вашето отношение към наднорменото тегло ще стане правилно. Ще почувствате твърда решимост в себе си да намерите идеалното тегло за себе си. Ще престанете да отлагате това за после. Ще осъзнаете цялата важност на тази стъпка за поддържане на продължителна младост, подобряване на самочувствието и качеството ви на живот. И така, да полетим. Настани се така, че да ти е удобно и да се отпуснеш лесно. Няма нужда да правиш каквото и да било. Дори няма нужда да се опитваш да запомниш или да слушаш това, което говоря. Няма нужда да усещаш тялото си. През цялото време ще знаеш какво се случва, но това няма да е интересно за теб. Постепенно, с промяната на дишането, колкото по-бавно и равномерно става дишането, толкова повече се отпуска мускулатурата на лицето и на цялото тяло. Ще усетиш как се отпускаш все повече и повече и потъваш в едно приятно състояние, което е близко до съня. Няма да бъде точно сън, но промени ще има. Затова просто се настрой за почивка. Всеки има нужда от почивка. Поеми дълбоко въздух. Точно така. Сега бавно издишай. Поеми отново дълбоко въздух. И издишай. Усещаш как напрежението в тялото ти отслабва. Отново поеми дълбоко въздух и издишай. Всяко вдишване те изпълва със спокойствие и се усещаш как се отпускаш все повече и повече. С всяко издишване напрежението в тялото ти намалява и издишваш всичко старо и ненужно от себе си. Издишваш всичко, което вече не ти върши работа. Мислите ти стават някак тихи, далечни и постепенно изчезват. Усещаш как на главата и тялото ти става все по-леко и приятно. Почини се още. Всеки друг шум, звук го приемай само като фон на гласа ми. Фон, който постепенно ще избледнява и ще изчезва. Точно така. Нищо друго няма значение, освен гласа ми. Усещаш тялото си, все едно се носи по течението. Леко, свободно. Нищо не контролираш. Всичко се случва от само себе си. Организмът ти работи сам. И няма нужда да правиш каквото и да е за това. Все повече и повече потъваш в състояние на покой. Усещаш как с всяко потрепване, премигване, преглъщане, дишането става все по-дълбоко и се отпускаш още повече. И колкото по-дълбоко потъваш в това приятно състояние, толкова по-добре се чувстваш. Всеки има нужда от почивка. Да, с всяко вдишване
и издишване. Потъваш още по-дълбоко. Постепенно всичко наоколо може да започне да изчезва изведнъж. Усещаш как потъваш навътре в себе си. Колкото по-дълбоко потъваш, толкова по-добре се чувстваш. Всяко напрежение от тялото и съзнанието ти изчезва. Дори може да позволиш на част от тялото и съзнанието си да не мисли. Част от тялото и съзнанието може би ще потънат в дълбок и спокоен сън. Една част от тях ще остане тук и ще слуша. Всяка клетка от тялото ти е изпълнена с мир и тишина, спокойствие. Тялото ти работи надежно и уверено. В организма ти протичат много важни процеси на саморегулация и самолечение. Няма нужда да полагаш за това каквото и да е усилие. Всичко се случва от само себе си. Всички процеси в организма протичат хармонично и ритмично. Сега организмът ти работи идеално и правилно. Подсъзнанието ти контролира всички процеси, които протичат в тялото ти. Подсъзнанието настройва организма ти за реализация на плана за постигане на желаното тегло и водене на здравословен начин на живот. Тялото ти се вслушва в твоите желания и започва да работи за тяхното реализиране. Ти искаш да отслабнеш и със сигурност ще отслабнеш. Притежаваш достатъчно сили, за да се освободиш от наднорменото тегло. В твоя организъм има всичко нужно, за да придобиеш и поддържаш желаната фигура. Точно сега в тялото се активират процеси на интензивно използване на масната тъкан в метаболизма. Организмът ти спира да натрупва масна тъкан и я прави основен източник на енергия за всички нужди и потребности на тялото ти. Тази енергия ти дава здраве и сила. Отношението ти към храната се променя сега и завинаги. Храната спира да бъде за теб способ за получаване на удоволствие, развлечение и средство за понижаване на стреса. Възприемаш храната като средство за поддържане на физическите сили. Твоята потребност от храна намалява. Започваш да ядеш по-малко. Само толкова, колкото ти е необходимо, за да имаш добро здраве. Приемаш храна само тогава, когато организмът ти се нуждае от нея. Преставаш да мислиш само за храна. Всичко свързано с храна отстъпва на заден план. Освобождаваш се от всички психологически причини за привързаността си към храната. Имаш здрави мисли и мислите за храна са все по-малко и все по-малко. Освобождаваш се от всички психологически причини за привързаността си към храната. Имаш здрави мисли и мислиш за храна все по-малко и все по-малко. Вида, аромата, цвета и вкуса на храната нямат влияние върху желанието ти да приемаш повече храна. Усещаш безразличие и равнодушие към храната. Процесът на хранене губи предишната си същност и значение. С лекота и увереност подминаваш излишната нужда от храна. Отказваш се от излишната храна. Спираш да ядеш веднага, когато усетиш първите признаци на ситост. Харесва ти да станеш от масата с леко чувство на глад. Ядеш само за това да подобриш и поддържаш здравето си и да увеличиш силата си.
Чувството за ситост по време на хранене настъпва бързо. Когато спреш да ядеш, тогава спираш да мислиш за храна. Психиката ти е свободна от мисълта за храна. Само истинският глад може да те накара да си спомниш за храна. С лекота потискаш прекомерния апетит. Ядеш само за да укрепиш здравето си. Винаги управляваш мислите за храна. С лекота спазваш правилата за здравословно хранене. Лесно ти е да ядеш само нужното количество храна. С лекота се отказваш от мазни, сладки и висококалорични храни. Харесва ти здравословното хранене. Харесва ти да водиш здравословен начин на живот. Всеки изчезнал килограм, всеки изчезнал сантиметър в обиколката ти дава усещане за победа и вяра в успеха. Усилва вярата ти в себе си. Ти обичаш и приемаш себе си. Тялото ти се освобождава от излишните мъзнини равномерно. В тялото се появява лекота. Движенията стават свободни. Всеки следващ ден все повече се зареждаш със здрава енергия. Харесва ти новото ти самочувствие. В теб се появява желание за движение. Изпитваш удоволствие от движението. Харесва ти усещането как движението изгаря излишните мазнини. Започваш да търсиш все повече възможности за движение. С движението придобиваш гъвкавост и стройност. Това състояние ти харесва все повече и повече. Придобиваш усещане за вътрешна свобода. Освобождаваш се от всичко излишно. Започваш да управляваш собствения си живот. Имаш увереност в своите сили и възможности. Знаеш, че ще изпълниш всичко, което искаш и ще постигнеш своята идеална фигура. Твоят организъм напълно се обновява. Самочувствието ти се подобрява. Волята ти укрепва. Организмът ти поддържа твоята идеална фигура. Организмът ти поддържа твоята идеална фигура. Системата за коригиране и поддържане на нормалното тегло работи автоматично, без твоето осъзнато участие в този процес. Сега имаш идеалната фигура с лека и грациозна походка. Освобождаваш се от чувството на тежест в тялото си. Тялото ти става леко и усещането за лекота ти доставя удоволствие. Ти си в пълно съответствие на своя идеален образ. Твоята цел за премахване на наднорменото тегло става реалност. Всичко се получава. Сега си почини още. Дори да изчезнат част от думите, това няма значение, защото основната идея ще остане в теб. Основното усещане за сигурност, спокойствие, за устойчивост на всички предизвикателства, за желаната идеална фигура и желаните килограми ще остане в теб. Не само днес, не само утре, но и всеки следващ ден ще се чувстваш все по-добре. Спокойствието и увереността ти ще растат. Ще вземаш решения, които са добри за теб и хората около теб. Сега си почини още, защото когато се върнеш не само днес, не само утре, а и всеки следващ ден ще усещаш все по-голяма увереност, спокойствие, сигурност и вяра в себе си. Изпълваш се с радост от живота. Тялото ти се зарежда с енергия и сила. Животът ти е прекрасен. Сега ще броя до 3 и ще отвориш очи.
ще имаш прекрасно самочувствие. Ще чувстваш лекота, спокойствие, безгрижност. Ще си в състояние на 100% физически, психически и емоционален отдих и много добро настроение. Едно, започваш да се разсънваш и да се връщаш тук и сега. Главата и умът ти стават ясни, свежи и възвръщат нормалното си състояние и дейност. Тялото ти възвръща нормалното си състояние и подвижност. Изпълнено е с сила и положителна енергия. 2. Имаш прекрасно настроение. Имаш чувство за лекота, спокойствие, приятен отдих и сигурност. Чувстваш се прекрасно. На главата ти е леко, свежо и приятно. 3. Раздвижи ръце и крака. Сега цялото тяло. Отвори очи. Поеми дълбоко въздух и издишай бавно и спокойно. Остани така, докато ти е необходимо. А сега се усмихни на себе си и на живота.